Village. Oi, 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 oi. Tra, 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 tra. І така фрема знову за порядня рунт на бінго. Порядня рунт на бінго. Това я се опитах да кажа и да излезе от моята оста. Така че, започваме. Докато ние започваме, вие не забравяйте, че трябва непременно да харесате това клипче. Това е... Това е... Ауч! Това е задължително. Иначе... Абе, просто харесате клипче. Шегувам се, но да. Не забравяйте, все пак, нали, ако случайно ви е харесало клипа, да, нали, един палец нагоре. И... Нали, още по-важно е да пуснете камбаната, да трепери, да звъни, да тригърнете тежко мръснишки, за да получавате нотификации всеки път, когато получите нов клип. Така вие ще получите клип, аз ще бъда щастлив, че вие сте получили клип. И в крайна сметка всичко ще е точно. О, така, чакайте, че забравих, че играя. Кой е ред да си избера? Това с тия... Мутики не изглежда сложно. И тая лодка. Притеснява рибата. И каската. Това ще е трудно. Трябва да си харесам един хубав ред. Упс. Така. Опа, ляка. Ако направих бе, така. Ето на него. Тези инструменти. Чакайте да претръпям малко крави. Все пак. Ще трябва да се яде. А има ауто-джъмп. Какъв е това ауто-джъмп, бе? А, така, още крави. Това ще е трудно. Нямам никаква идея откъде да почна. Аре, дай ми кожа, бе. Ще да ми дава кожа. А, дай да кожа. Така. Мисля, че толкова крави стигат. Сега, добре, чакайте сега да видим. Мутика. Като за начало, ще направим една мутика. И за другото ще ми трябва пещера, така или иначе. Има ли нещо друго на повърхността, което му направя? Паражола, кактус. Ето тук има кактус. Розова боя. Оле, мале, нямам таковата. Тук ще съберем малко камик. Ай, това е трудно, е. Защо ми се падат всеки път някакви трудни? Такива. Оф, сета. Ето. Така, докато това се приготвя, ние ще откраднем малко такивата. Ой, някой направи нещо. Не знам кой ред да направя. Кое е най-лесното? Сега като гледам, нито едно не ми изглежда лесно. Вилич! Ой, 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 ой. Така, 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 така. Готово. Дано никой не го откарна този вилич. Тук може да има айрон барове. Има букшелф. Чакайте сега, бе, откърте малко от тази каща и да направя една печка, да свършим е тая работа е тука, докато крадем леко технично. Къде е това, бе? Няма ли Blacksmith? В Blacksmith има такова по принцип. Не, за това велич нищо не мога да взема. В Blacksmith има гради по принцип. Тук няма нищо. Тук няма нищо. Само си губя май времето с това. Тук няма нищо. Как се прави лодка? Някой има ли идея? Как се прави лодка? Така ли? Трябва да от обикновено дърво. Дем! Опа. Добре, ще направим лодката от това дърво. Така, направяме пак. Ето, жлюп. Добре.
Къщата с съндъците беше само Блексмита, нали? Но то няма. Няма смисъл май да също да трейдвам с тия, защото да, те са... Не. Няма смисъл. Добре, махаме се от това село. Тук няма нищо интересно за мен. Така. Абе. Добре. Ха-ха-ха-ха-ха. Да се закупая? Или да не се закупявам? Закупаваме се. Така. Кофа, флинт, диамант. Това не е сложно, ма не е пък и много лесно. Абе, просто ще купаем и ще играем. Тая игра ми се искаше да я спечеля, защото предишната я спечелих. А, я чакай, мога ли да ползвам лодки за... О, не ми дава да ползвам лодки за горил. Предишната игра я спечелих и ми се искаше да си запаза, нали, поредицата от спечелени игри, ама... Ако не стане, голяма работа. О, това пещера ли е? Добре. Добре, ще направим отиката, ще направим меча, ще направим айрон баровете, може би. То друго не знам какво да направя. Е много гадно. Опа, това е моето копче. Оф. Превъзбудих се! Така, спокойно. Първо, оф. Искам кирка, ама карай. Добре, сета. Така. Така. Така, така. Така и сега чакаме. Докато чакаме, ще видим сам какво има. Остана ми риба и каска за тая колона. Ой! А, кол. Оле. О, клей! О, е то ред е лесен, бе. Ако намеря злато... Ха, я чакайте. Искам да се върна за клей. Ако успея случайно да намеря злато. Докато е това се е такова. Но тим да видим за клей. Ако успея да намеря клей, тук някъде наблизо другото е лесно злато, таковата и злато. Чакай. Клей. Клей. Аре да е клей. Не. О, е тук ще има клей. Клей? Аре, едно пъче клей ми трябва. Уау, какво е това там? Ето го! Добре, супер. Готови сме. Сега трябва да се върна долу. Така, бързо. Ако някой ме спевари, много ще си досам. Трябва да се върна... Къде ми е пещерата? Така. Тук съм аз, ето ме, той ме, намерих се. Тук съм аз, тук е моята каща. Така. Имаме клей. Остават ми точно 4 парчета злато. Ако не успея да намеря 4 парчета злато в рамките на 5 минути, ще е много тъжно, защото някой друг вече ще ги намери със сигурност. Така. Чакай сега, ето това е моя клей. Ага. Ето, добре. Така. Това е моя торч. Окей. Пак забравя да си пусна гамата, няма значение. Гамата е за слаби. Също. Те сме тука, да направим едно, ето, такова. Окей. Аре, братко мой, моля ти се, дай тука на мен, на този, на него е малко злато. Махни се от мен, маскари се от мен. Ай! Окей. Ауча. Злато. Трябва да слезем надолу. О, това е равин! Кой? Я не ме бива. Браво на тебе.
Ти си експлодирвач. Добре, това е равин. Обаче... Ой, изплющях. Злато! Знаех си, бе! В равините винаги има злато. Освен когато ви трябва, тогава винаги няма. Но ми трябва само 3 броя. Ето ги! 4 всъщност. Де? 3. 4. Така, да бъде злато. Хайде! Аре! Бъди велик. През това време ще направим едно такова. И... така. Ето, максимална ефективност. 100% ефективност. Аре бе. Така. Жлюп. Аха! Йес! Йей! Добре. Това беше на косъм. Добре, че навреме видях клея и златото, че са супер лесни. Защото супер добре време да ги... Още не осъзнах колко е лесна тази колона. Няма значение. Добре. Може ли да видя... Има ли някъде, където може да си видя статистики? На игри? Треос. Custom Win Effect. А не ме интересува Win Effect, интересуват му победи. Аро Треос. Но, значи мисля, че съм изиграл. Значи имаме 4 епизода на бинго. Аз съм изиграл 6 игри, може би. И съм спечелил 4. Като това е четвъртата. Да, мисля, че така е. Като това е четвъртата и това е втората поредна. Така че, за сега поредицата продължава. И... Да, ще видим следващият епизод. Дали ще направим 3 наро. Не забравяйте да харесате клипчето, се абонирате и се видим следващия епизод. Довиждане.